това да, примерно, да ядеш правилно и да отслабнеш 3-4 кг за една седмица, то би трябвало, поне в моята глава, хем ти е готино, че си го направил, хем и малко заразно. Да искам още, искам пак, искам и следващата седмица така, искам още повече да отслабна. И проблемът е, че това може да има временен ефект. И след като стигнеш в определена цел, кажеш, омръзна ми, но... Да те върне онова черното дяволче, дето тук седи, да те върне. Изкушителя. И яш шоколад. Да. Яш пуканки с масло и шоколад след това. И си пини 2 бири. Така. И много бързо, това, което най-много ми прави впечатление, че хората на моята възраст, които са по-пълни, следвайки фитлайнската ни програма за отслабване, много рязко отслабват. Толкова рязко отслабват, че малко не знаят какво се случва и защо им се случи толкова бързо.